Сега ще покажем нашия WCF сервис, който сме използвали за да се аутентикираме към Windows Azure. Ето тук имаме нашия WCF сервис. Няма да се спираме в детайли на него, просто ще споменем, че аутентикацията става чрез към Azure, става чрез подаване на акаунти и Unique User ID. Акаунт key представлява вашият логин name към Windows Live ID, а Unique User ID е специално генериран стринг, който е специално за вас. Той е уникален. Може да го достъпите по няколко начина. Чрез тестване на някой datasет от primary account key, като натиснете Show линкът. Другата възможност е да го достъпите от вашият акаунт, като отидете на My Account от datamarket.azure.com. Другото важно нещо е, че Windows Azure, когато е деплойнат на Internet Information Services, както е в този случай, трябва да настроите вашият Web Application, където е деплойнат, да върви на .NET Framework 4.0. По подразбиране, Internet Information Services създава .NET Framework 2.0 Web Application и вие ръчно трябва да го настроите и да го рестартирате, за да се аплайнат промените. Аутентикацията към Azure може да става и изцяло чрез SharePoint, чрез тъй наречения Secure Store Service, което е част от Business Connectivity Services. Все пак за целта трябва да имате инсталирана версия на SharePoint, поне сервер или SharePoint Enterprise. На Foundation този Secure Store Service не е достъпен, за съжаление, но все пак и това е безплатната версия на SharePoint. Secure Store Service е услуга, която пази на едно място набор от права на дадени потребители и се аутентикира към дадена външна система чрез определен потребител, независимо кой потребител иска да види системата. Най-просто казано, представлява като мястото, където се запазват вашите пароли вътре в web браузъра. След като вече сме си деплойнали нашия web сервис, локално на Internet Information Services, както виждаме ето тук, може да използваме няколко решения, с които да вкараме данните вътре в SharePoint. Както казахме, имаме две възможности. Едната е чрез SharePoint Designer директно да се създаде връзка към WCF сервиса и да се запази схемата на тази връзка в BDC Metadata Store, което се намира вътре в SharePoint. Или много по-сложно решение, чрез Visual Studio да се създаде BDC модел, който е много по-структуриран, много по-гъвкав подход. В този случай се създава .NET библиотека, която се слага на SharePoint фермата. SharePoint фермата, това е мястото, където се администрира целият SharePoint. След това External Content Type се добавя към BDC Metadata Store. В този случай се изисква поне ниво на фарм администратор, т.е. човек, който е инсталирал първоначално SharePoint
или човек просто, който има права да администрира целия SharePoint глобално. Както казахме, предимствата на този подход са много повече възможности за обработка на данни, много повече възможности за някакви по-специфични връзки към външни системи и също така различен тип аутентикация. В случая ние вече сме настроили нашият сервис и в момента се аутентикираме чрез след като вече имаме веб услуга, която излича данните от Azure, имаме няколко решения, с които да ги вкараме вътре в SharePoint. Най-простото от тях е чрез SharePoint Designer 2010, което от тази версия насам е напълно безплатно. Чрез него се създава директно връзка към нашия веб сервис и схемата се запазва вътре в BDC Metadata Store, което се намира вътре в SharePoint. Другото решение е много по-сложно, много по-структурирано и много по-гъвкаво. Чрез Visual Studio се създава .NET библиотека, която се деплойва на SharePoint фермата. Това е мястото, където се намира целият SharePoint, откъдето може да се администрира целият SharePoint също така. След това се добавя External Content Type в BDC Metadata Store вътре в SharePoint. В случая се изисква ниво поне на farm администратор, т.е. човек, който е инсталирал първоначално SharePoint или има глобален достъп да настройва SharePoint. В случая предимствата са, че има много повече възможности за обработка на данните, много повече възможности за осигуряване на сигурността, както и някакви по-специфични връзки към външни системи. Ние вече предварително сме настроили нашият